И какво ста, пичове? Аз съм мистер АФК и днес ще играем малко Майнкрафт с светкавицата. Добре, аре. Да не съм вече Данти Дием, бе. Трябва да се абонираш. Ще ти... Ще... Ами... Аз ще си събирам дърво. И да почваме да оцеляваме. Ще експлорваме малко света, да я знам. На тебе кой ти се е абонирал, бе? Да, бе, ама кой? Ню. Аз имам 4 абоната непознати. В смисъл, аз снимам 2 дена, естествено. Ей, куче! Иване, виж, Доги, виж го, бе. Ще трябва да пуснеш на нормал, за да си съберем едно кокълче, да си го опитомиме, да си го имам. Добре, супер. Не, бе, на изи е супер. Чакай да видим дали аз съм пре. Чакай, пичове, и аз ще спра епизода на пауза, докъде събереме доста дърво. Та, пичове, посъбрахме малко дърво и сега потегляме на някъде, където и да е. Пускай го. Аре, аз тръгнах натам към пустинята. Мой скин. Ай. Иване, той скин не съм Данти Дием, бе, престани. Мистер АФК се казвам. Не е ми Данти Дием името. Да, в Майнкрафт, да, защото не съм го променил, но както и да е. От миналия канал. Вика ми мистер АФК. Да. Иване, знаеш ли то моя скин откъде си го направих? Аз съм си го направил. И съм го качил в един сайт. Minecraft Skin Drex ли се казваше, не помня. Ще трябва да ти покажа снимка къде съм си качил скина. Та да може да се тегли. То сладък вълк. Куче. Хъски. Да, ако искаш. Опа, там виждам джунгла. Не, савана. Чакай, виждам савана, баем. Но джунглата е много редко срещам баем в Майнкрафт и... Това не е джунгла, това е савана. АФК. Овца. Опа. Ако... Чакай, бе, чакай. Чакай, че убивам овца. Чакай, че трябва да критнем, да я убие. Какво ще... Убивам. Къде е? Къде е това самотно купче, бе?
О, какъв. Да, бе, видях го, бе. С лианата. Ох, чакай, че нещо ми насича Майнкрафта. Ей, Иване, пусни го на Peaceful. Ей, аз нямам кирка, чакай. Крафтинг тейбъл. Чакай, бе, аз имам крафтинг тейбъл. Пусни го на Peaceful. Пусни го на най-лесното, нали? Така правя два честа. Два, така. Аз ли? Нямам кирка, дай ми. Мисли. Clash Royale. Аз отвам към пещерата. Да я разгледам. 4 блока скок ли е това? Не. За 3, да. 3, 4 се счита, защото има едно нагоре. Ого. Фак, не. Ах, как ми насича Майнкрафта. Не. Уф. Това е отвратително. Там виждам кол. Ох, аз стигнах. Нямам точове. Чакай да направя 4. И ти нали имаш кол там? Кой левел съм? Никакъв. Нула. Не, аз тук го правя само за такова, за торчове. Торчуля. Да бе, ти нали ще направиш там някаква печка да имаме. Ох, защо ми насича такова? Не. Какво такова? Аз съм отгоре на пещерата, отгоре на планината. Трябва ни селце. Ох, не. Отгоре на планината съм, ето. Трябва ми видиш името. Ето. Ето. Айде. Иване? Фак. О, е. Скачай. Направо скачай. Сега трябва да си намерим и честовете. Така. Къде е? Но аз търсим някакъв хубав меч. Всъщност, аз ще посъбера малко камък и продължаваме да търсим. Моето клипче ще стане 15 минути и го спирам. Малко кол има тук. Моето вече е 9 минутки и половина, смисъл. Да, убиви ги. Ще ни трият легла. Да, насича малко сервера. Фак. Не го искам това. Аз ще посъбера малко камък и ще се върна след малко, пичове. Пускай! И какво става? Тук сме.
продължаваме нашата експедиция. Така, копка. Събирам честа, всичко. Окей, чакай да си подреда инвентар. Кирка, щупената. Тъй, топчовете. Добре, айде. Така. Карта. Да, взимай шугаркена за карта. Такова. Пъше го. Компаса. Карта с компас. Да бе, знам, ама... Уоу, какво видях? Колко искам да го бутна. Аз те чакам, чакай, къде си? Къде си, бе? Като те гледам си надълбоко. Падна ли долу? Да бе, аз имам торчове, аре слизам. Аре, Иван, слизай. Иване, слиз. Качи. Няма нищо, аз имам един стак. Почти. Уоу, някой ме удари доста силно. Чакай, че се оплаших. Вика, маля, нещо ме нападна отдолу. Отзад. Някой ме нападна да го кърпа. Да, бе, знам. Верно ли? Не бе, запази ги за окраска. Запази ги за окраска. Така ще взем 2 бутона. Не, аз имам торчове. Опа, айрон. Да, аз събирам. Споко. Бате, първото, което си направил, ще е айрон кирка. Не ми пука. Едно най-важното. Ей, база. Бате, Иване, тази пещера тук слиза много надолу. Моят клип беше стана 12 минути. След малко ще го спирам. О, намерих злато. Чакай, че няма да хората няма виждат нищо. Чакай само да изкопаме това сега. Не, ела ти. Да. Ела. Елай тук до голда. Да спра клипът. Бате, какво стана, бе? Заби ми нещо, бе. Не, бе. Ми те тресух спаци. О, скина ми кафе готин. Аре, идвай. Аз бърдичок е така. Не, бе, ето ме, бе. Ето ме, тук има път. Тук има път. Ела до голда. Ела до мен. Аре, че клипа ми стана 15 минути. Аз повече от 15 минути май не мога да снимам. Фак. Какво стана, бе, Иван? Удар. Айде, Иване. Иване! Това ще всичко за това, пичове. Това ще всичко за този епизод. Надявам се е харесал. И до скоро. Чао.